приятни аромати. Всички чакат момента да се вдигне бариерата. Здравейте, ентусиасти! Остават по-малко от 24 часа до началото на новия сезон на Нюрбургринг. Настроението е приповдигнато, меко казано. Ще направим кратка разходка на паркинга, да видим какви бегачки са изкарали. Много закачлива е триска. Спирачките не лъжат. Може би са от Т-38. Преобладават БМВ-та, естествено. И тук там е някой ВАК автомобил. Тази е 40, доста симпатична. AP Racing ще спира. Това е най-забавното на ринга, че мога да караш каквото си искаш. Няма нужда да е 500 коня и прочее. Това е единственото американско попълнение на този паркинг. Естествено не може без Porsche. И то не какво да е. GT3 RS. Този стикер, колкото и да е малък, никога не лъже. Особено ако се вгледате по-внимателно в колата. Който няма търпение, идва да спри край пистата от предната вечер. Усеща се колко са надъхани хората. Това е доста необичайна гледка. Hyundai с клетка. Но какво пък? Важното е да кефи. Двойките са нещо обичайно. Ето и нещо за японските фенове. А класическата рецепта за забавление е 36 с жокери. Доста нестандартно комби. Това изглежда да е лимитирана версия на М3. Последното и единствено М3 с V8. Сега е празно, но утре тук ще бъде голяма лудница.
Обикаляйки из Нюрбург, винаги има какво да се види. Навсякъде дебнат разни бегачки. Както се вижда, са абсолютно навсякъде, с най-различни подобрения по тях. А това е най-приятното задръстване преди входа на пистата. Понякога се налагат и извънредни ремонти. Както винаги водницата е пълна, затова карспотинг движение. Тук може да видите всевъзможни комбинации. Апартамент плюс бегачка. BMW единичка дърпа платформа. Луда работа. Винаги е готино да видиш нестандартна ретро бегачка. Резултата в деня на отварянето, когато затвори пистата, е пълен блокаж навсякъде. След не малко премеждия, най-накрая успях да се добера до най-желания платен паркинг в Германия, а може би и не само. Разни инфлуенсърски бегачки, липсвани Volkswagen Polo, липсвани. Разнообразието от коли е невероятно. Всякакви платформи. Много приятно усещане, както винаги. Няма нужда от думи даже. Ето е една кола, която рядко се усеща по улиците вече. А на тази се раздава и газ на пистата. Не е GTR, но пак върши работа. Не се среща всеки ден. Хвърля спомени обратно към НФС Underground. Да не пропуснем и тази класическа бегачка от Hatch. И отново поздрави за феновете на Shark сектора. Класиката е вечна и цената само расте. Задължително с Рекаро. Не липсва и стреч. Това е любим мой модел, който вече много малко хора могат да си позволят, защото четевите екземпляри гонят цената на нови коли. На този паркинг има какво да се види. Имам предвид паркинга, където се продават билетите. Някои казват, че има формата на обувка. И какво от това? Важното е да върви. Нали така? И така, началото на сезона е дадено. Ще видим какво ни предстои тази година на най-опасната писта. Пълна с луди глави. Ако ви харесва такова съдържание, абонирайте се за канала, ударете палеца. До нови срещи!